Здравейте хора, днес съм аз отново и една приятелка Джули, така се казва тя, ми поръча да направя клип на моите рисунки, но понеже нямам рисунки, защото не мога да рисувам добре, ще покажа моите модели. Те също са рисунки, но просто телата са нарисувани, аз направо дрехите да рисувам. Това ми е лесно поне да го правя, но да рисувам направо и целадата рисувам, не мога да го направя, но все пак и моделите са вид рисунки, така че съжалявам, ако съм те разочаровала, Джули, че не съм си показала рисунките, но както ти казах, просто не мога да рисувам. И ще ти покажа моделите си. Ето, всъщност книгата за модели също ще я покажа. И така, нека да започваме. Тук пише рисувай и оцветявай. Моден дизайн, нарисувай своите супер модели. Тук съм залепила една от била стикер албума повторка стикер. И тук има един молив, как е показано, рисува на манекена дрехи. Рокля и му рисува и тук е едно момиче. И не знам кое е по поредицата, но няма значение, софт прес или балон, няма значение. Тук пише, добре дошла в модното студио, стани дизайнер на модни дрехи. Създай, нарисувай и оцвети собствената си колекция. Така, извинете, че спрях на пауза, но просто щяха да вляза да ме притесняват. Аз не ми е приятно така да правя клип, като някой ме притеснява и така. От начало ще ви го прочита. Добре дошла в модното студио. Стани дизайнер на модни дрехи. Създай, нарисувай и оцвети собствената си колекция. Така, тук моето студио за миникюр. Много е грозно, Джули, знам го. Знам, че няма да ти е харесало. Сърцето мисля да го цвета тук. Най-много гадно се получи негърката. Аз исках това да са ръце на негърка с лак. Мен лака също не... малко ми харесва повече от ръцете, иначе и лака не ми харесва като ръцете. Нещо се получи, ще ви обясна тук какво стана, без да исках драснах и реших да го оцвета цялото, сякаш ето така си е сложила пръстите, но просто стана много грозно, съжалявам, Джули. И така, тук също има лак, този най-много ми хареса как се получи, иначе и той не е много хубав. Сърце, звезда, сърце, звезда и сърце отново, този не съм го направила, но ще го направя. И този лак е червен на негърката розов. Много грозни ръце, знам, не трябваше негърка да права. Така, да отцветявам ръцете в кафяво, не трябваше като негърка, но няма значение. Ето ги моите модели. Готин TJ стил, ето, знам, че са грозни и на мен не ми харесват много, но все пак ти ги показвам. Да ти, ако щеш, ми пиши коментар. Ето. Това е супер прически. Ако ми напишеш в коментарите, Джули, че са ми грозни моделите, знам, че ще си била права, защото наистина много не ми харесва. Това ще го зачертая с коректно, защото без да исках драсък туката и да тръгнах тук, да, защото съм драсна без да искам да правя такива, но съм ги объркала тотално. Трябва да го затрия с коректор. Съжалявам, Джули. Много съжалявам, че съм толкова тъпа. Тук пише шопинг облекла. Ту. Ето. Гимнастички. Ох, и тук съм постъпила тъпо, защото исках, понеже това ставаше за обръч, аз отначало забравих да нарисувам обръча, после като цветих дрехите, тръгнах обръча и да и правя, не се получи много добре, дебелината съм объркала. Тук е по-тъмно, съжалявам, Джули, страшно съжалявам, грозни се знам. Спорт, тази е плувкиня, тази спортистка атлетка, така, среща с момче, пак грозно. Аз не рисувам добре и на такива манекенки. Съжалявам. Рок звезди. Ето тази е с китара, както виждаш. Ето. Фей. И тази не съм я довършила.
Тук не съм просто направила фея. Така. Грани театрални костюми. Това е принцеса, това е дюдже. Оф, много тъпо се получи тук с шапката. Много грозно стана тази шапка. Но трябваше да направя тук една червена лента, за да е по-красиво, по-хубаво, по-подходящо. Ама съжалявам, Джули. Съжалявам, че са толкова грозни. Ето тук все едно с перука уж. Това е истинската коса. Ама това е изкуствената, защото играе принцеса в пиесата, ама не можах да го направя с перука. Съжалявам, Джули. Страшно много. Сценични модели. Ето. Не искам да си изфукам, Джули, но просто този малко ми харесва. Просто ми харесват някои модели, дори да не са много хубави. Ето и този. Този път не ми харесва как се получи заради обувките. Виж колко са грозни. Виж какви грозоти са. Иначе самото лице малко ми хареса как го направих. А цветето тук малко не ми хареса. Разходка в парка. Ох, аз не мога да рисувам кучета, както ви казах. Нищо не мога да рисувам. Без да ми е мисъл направено така с модел като тези, примерно. И съжалявам, много е грозно кучето. Страшно грозно. Не го гледай повече, че направо не мога и аз да го гледам. И това е моделът. Той този. Този. Не, че искам да си свукам отново, но на мен ми хареса как косата се получи и блузката, съжалявам. Този не ми харесва много. Тук лятни туалети, този не съм го направила, този не ми хареса много. Ето. Ето. Така. И тук има едно гърданче. Тук не съм рисувала модели, плата празнични модели, без да исках преди да отцвета косата и преди да я нарисувам, написах първо тук го написах в косата и съжалявам. Не се вижда добре разнични модели. Съжалявам. И да знаеш, тук съм писала грозно, защото като бързам винаги е така. Винаги пиша грозно, като бързам. Не знам, защо съм бързала, и аз не си спомням. Ето, харесаха ми панделките как се получиха и този не съм ги правила, както ти казах. Не съм правила лак повече, това са аксесуарите. Вечерни рокли. Тук съм рязала. Спортно облекло. Пънк мода. Ето. Фънк мода. Тук съм рязала също. Тук прически. Миловидна, игрива, класическа, стилна. И не си спомням каква беше. Май естествена. Имаше и празнична. Да, аз ги изрязах само, че. Тук пак не съм правила лака. Тук не съм доосветила този грозен модел. Типично за мен да рисувам такива грозни модели. Тук грозотия направо. Ужас. Исках зелени, тъмно-зелени очи, ама нещо черни се получиха. Не знам и аз. Но са грозни. Тук е Ванеса, тук е Кейти. Магия мода. Ама не е точно магия, защото не са хубави. Магия е ако са хубави моделите, тук не са. Не ми харесват на мене много. Иначе някои ми харесват. Но не искам да се фукам, така че няма значение. Ето това аз пак не съм рисувала лаковете. Ще ти покажа като има много подобрения да правя. В смисъл не подобрения, но да правя лакове още на други страници, модели, но и тях ще ти ги покажа като ги направя след време. И така. Тук пише създай ексцентрични аксесуари, страхотни прически. Не забравяй да гримираш моделите в студиото за маникюр, за да лакираш ногти по свой модел. И ето тук е това момиче и то го казва. А това, което ви прочетох в началото, го казваше другото, на друго момиче. Изчакайте, ето. И тук как се рисуват моделите. Някакви блузки. Гривнички. Тук има лакове, цветенца. Сърчица и още много неща. Ето и тези лакове. Ето, ядема с ноги. Момиче, ето грим. И на това момиче има грим. И тук винаги си мечтал да станеш моден дизайнер. Не рисувай собствената си колекция сега.
тени рокли, елегантни костюми, модни дънки и бижута. Всичко е възможно в тази бляскава творческа книжка. Добре дошла в света на модата. Се ползва тази книга. Избери модел, който искаш да облечеш. Измисли дрехите. Можеш да се вдъхновиш от цветните образци или да разчиташ на собственото си въображение. Помисли си също за прически, бижута, обувки и джинс. Стани неповторим моден дизайн. Ето ги другите книжки от колекцията. Топ модели, поп звезди, модни звезди, спорт и танци, модно студио. Аз не знам коя от двете всъщност да си взема след тази, но в коментарите можете да ми напишете, като свърши моята тази книга за модели, коя от двете да си взема. Поп звезди или топ звезди. И тук пише цена 95, наричам го 5 лева, защото е без 5 стотинки. И това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте, се абонирайте. Чао, чао! Чао, Джули!